Здравейте, зрители на канала Екипировка и оръжие. Най-накрая остана време да довърша ревюто на ножа Gerber Bear Grylls Ultimate Survival Knife, за който много зрителите ми писаха, че искат да видят. Наистина го позабавих, но за съжаление в последните седмици ми се натрупа доста работа и не остана време да го разходя в гората. При първоначалния оглед на ножа впечатлението ми за него беше изцяло негативно, но по изключение този път първото впечатление се оказа погрешно. Това, което най-много ме дразнеше в този нож, беше прекалено дългата серетация, която взема горе-долу половината от острието, която ми се струваше супер непрактична за нож за оцеляване. Но както се оказа след тестовете, совите не са това, което са. Да не изневерявам обаче на традицията и формата на видеопредставянията и да споделя малко мерки и теглилки на ножа. Стоманата на едни места я пише High Carbon Stainless Steel, на други 7 Chrome 17 с неясна твърдост. Със сигурност е някаква китайска, самият нож ще произведен в Китай. Но каква точно не успях да установя със сигурност, с различни мнения, даже на сайта на Gerber не е написано както трябва и каквото трябва. Там е написано High Carbon Stainless Steel, в същото време големите магазини го продават като 7 Chrome 17. Това няма значение. Единственото, което установих със сигурност е, че е някаква неръждавейка, която е прилично закалена и държи на бой. Дължината на острието е 12,2 см, обща дължина на ножа е 25 см. Теглото без скания е 240 грама, сканията 390. Дебелината на острието е 4,5 мм в основата. Ръкохватката от някакъв полимер, като е този участък тук, е нещо подобно на гума. Канията е от пластмаса и синтетика, отзад някакъв найлон. Това и ще се огранича за сега и ще се видим след разходката, за да споделя впечатленията си от ползването му в гората.
И така, отново сме в студиото и какво се оказа след тестовете. Ами оказа се, че така притесняващата месеретация си цепи, кълца, дяла напълно удовлетворително. Дори би казал, че съм абсолютно изненадан как се справя с тези дейности. Аз лично очаквах изключително лошо представяне и нееднократно преди това заявих, че това едва ли ще става за нещо с еретация. Дори в началото, ако забелязахте, почнах да дявам с тази част на острието, която е гладката. Но това се оказа доста сложно, тъй като се получава един голям лост, който изморява ръката и накрая минах просто с еретацията и се оказа обаче, че тя си се справя много добре с всичко, на което я подложих. Също така очаквах значителни повреди по нея от тези дейности, които видяхте преди малко, защото когато нож дойде при мен, беше с повредена серетация, която криволяво оправих, малко грубиянски, но просто нямам специализирани инструменти в момента за оправяне на серетация. Както и да е, с малко импровизации се получи доста добре. Но след теста тази серетация не пострада, както бяха първоначалните ми предвиждания. Като изработка на самия нож, аз лично забележки нямам. Единственото, което пострада при тестовете, и то сравнително незначително, е покритието на острието. То малко, как да кажа, вече загуби наситеният си сив цвят. Така, ръкохватката, макар и на първо четене да ми стори малко тънка, не знам дали ще видите в този профил, всъщност, така след известно свикване се оказа много удобна. Материал, от който е изработен тази гума тук, отлично гаси вибрациите при блъскане. Чука на края установих, че е много добър да се чупиш орехи и лещници, а сигурно може да му се намерят и други приложения в една ситуация на оцеляване или просто разходка в гората, туризъм, къмпинг и други подобни. Както се видя от клипа, горната част на гърба на острието и интегрираната в канията запалка, която между другото се крепи достатъчно здраво. Много хора имат някакви съмнения, че така виси надолу, но се оказа, че си е здрава. Освен това и да я загубите, в повечето китайски сайтове за долар и половина има същата, така че нищо не пречи. Ако се изтърка, ако изпаде някъде, да си купите нова и да си продължавате. Да, както видяхте, въпреки малката си дължина, въпреки малката си дебелина, тази запалка дава прилично количество искри и според мен си пали абсолютно лесно съответните материали. Не, че не си изисква подготовка на материала, за да може да се запали, но това е една друга тема. Самата кания при носене на колан не създава никакво неудобство, може да се поставя в различно положение нож, значи дали ще го поставите така, дали така, абсолютно няма значение. Имаш някакви забележки тук по тези метални усилвания, които са за да не се прорязва при вкарване и изкарване. Твърди се, че затъпявало ножа, не забелязах нещо такова. Сега при една идея по-внимателно вкарване и изкарване няма какво да му стане от тези неща. Още повече мисля, че не са железни, мисля някакъв алуминий, като гледам как е надраскан. Както и да е. Има опция за хоризонтално носене. Е, тези двете тук, как се водят, ленти, но това ще трябва да стане с някакъв много тънък колан, въпреки че това разстояние е около 5 см и половина, всъщност може да вкарате около 3 см колан през тях, но не съм видял някой да си носи ножа на Bear Grylls по такъв начин, така че това изобщо го изключваме като вариант. Интересното е, че в канията, освен магнезиева запалка, има интегрирано и диамантена точилка. Ето я. Което обаче е толкова грубо, че освен да се оправят съвсем сериозни повреди по острието, ма изключително сериозни, да наточите ножа както трябва, просто няма как да стане. Значи може да оправяте брадвата си на него, може да оправяте ногтите си доста ефективно, но като цяло е безполезна, още повече пък когато се касае за серетираното острие, по никакъв начин не може да се погрижите за него на тази точилка. Така, какво всъщност имаме като заключение? За мен това е една страхотна концепция за нож, ориентиран към оцеляването, с добра изработка, добра стомана и удобство, здравина, но странно, макар и работещо, серетирано острие.
Това е някакво странно инженерно решение. Работи, но аз не знам. Все още някакси не мога да го приема. В интерес на истината, този нож има и версия с изцяло гладко острие. Изглежда не съм единствения, който се е жалвал от него, която аз лично бих предпочел, ако имам възможност да си го закупя. Най-вече защото ще е по-лесна за поддръжка и заточване. На мен лично ми харесва и като гледам цената му в чужбина под порядъка на $35 или около 60 лева, то това би било една страхотна покупка за всеки, който иска здрав нож за туризъм, кампингуване, а дори и лов и всякакви форми за оцеляване. Признавам си, че в началото подходих с предубеждение, че това е поредният неработещ маркетингов продукт, но ползването му в реални условия ме убеди, че това е един напълно функционален и работещ нож. Както казах, ако успеете да си го намерите на $35, просто го препоръчвам съответно в другата версия, която е с цяло гладкото острие. Ами това беше днешното ревю. Не забравяйте да се абонирате, да сложите лайк, ако клипчето ви е харесало и да се присъедините към страницата на канала във Facebook. Специални благодарности на Александър Найденов, който предостави продуктите на Gerber и на Fisker, с които ви представих последните 2 месеца. Благодаря му за търпението, че изчака накрая да заснема всичко както трябва. И тази седмица нещата пътуват вече окончателно при него. Надявам се да остане доволен как му ги връщам. Ами, до скоро виждане!